По сценарии две съседни държави са в конфликт. Едната завзема територия от другата. Създава се напрежение сред населението. Изпратени са военни, които да потушат конфликта с мирни похвати. В даден момент група агресивно настроени местни се отправя към контролния пункт на военните. Имат различни искания. Група цивилни лица приближават КПП-то. За нас хляб няма, ви... Какво правите за нас? Какви си тия... По цял ден чуваме разни звуци тук, кокошките представяха с нас. Тук задачата на военните от ротата за психологически операции е да разбере кой е лидерът на групата и чрез силата на думите да постигнат компромисен вариант по дадените искания. Започват преговори. Аз ще преговарям. Заповядайте. Надявам се следващия път, като идвате, нали, да не се стига до такива ексцесии от наша и от ваша страна, да бъдете по-благоразположени, пак го казвам, и с което може ще се надявам. Аз предлагам да се споразумеем и двете страни така да изпълняват много стриктно споразуменията си, тогава няма да се стига до такива неща. Стискането на ръцете между преговарящия и лидера на местните е ясен знак за успешна мисия. Трудно ли се водят такива преговори? Подготвили, изискването ще бъдат предадени. Трябваше да успокоим представителите на местното население, като проведем разговор с ръководителя, представителя техния, който е. От полученият разговор, който беше и тези преговори, които бяха, останах с впечатление, че те се успокоиха, разбраха, че могат да ни използват, могат да спечелят от нас и начинът, по който се държат сега, може да бъде само в техен ущърб. И съвсем нормален тон могат да постигнат много повече неща. Доволен ли сте от изпълнението на задачите днес? Аз лично съм доволен от задачите, които бях подставил на подразделението и смятам, че наистина се получи едно доста пълноценно учение. Крайният резултат беше отличен, защото протестиращите се тръгнаха. Събрахме информация от техния неформален лидер, който беше излъчен. И сега тя ще бъде обработена, ще се извършат анализи от тази среща и ще бъдат представени на командира. Воденето на преговори на пръв поглед може да изглежда не толкова трудно, но всъщност това е много отговорна задача, която може да разреши по мирен път конфликти от всякакво естество. Спокойствие, всичко друго си идва на място. Начинът, по който те подхождат, очакват да видят агресия от наша страна. Спокойствие. Всичко друго си идва на място. Думите по принцип са най-силното оръжие. Нашите оръжия са думите и убежденията.